Тя моята много жалко. Давай! Та ти какво прави сега? Дей! Леле. Тук бата ще се видим в шоу. То трябваше да има нещо такова. Мога да зумирам цапта с камера. Ама... Малко по-вдесно. По-към камери. Оп! Леко изправи. Леко изправи. Прав. Леко и прав. Прав. Леко пускай. Леко. Оп! Само с прав минаваш. Не, минаваш. Само С прав. Дръж. Хайде, мина. Дей, без да ни къпеш, ей! Давай още напред да мога да излезе другия. Прави? Да. Тя сега видиме другата машина. Тя уж е по-висока малко заради гумите, ама... Тук ми е рай за алергите, майката ще ми се. За алергиите, забри какво капите за очите и... Ей, сега съм на кортикостероиди, някакви нови ушки, трябва да е по-добре, ама ще видим. За сега държим. Ванка, давай! Така, дръж на там. Завърти се, Ванка, завърти малко 200. Той ще мине, не е страшно. Пикай ми се, да идвам. Не така бе, мини по-направо и по-ще изнесеш бе. Чакай. Кой му подкира и задницата, че си е баба майка? Стир. Много му се случи газа на него. Ванка, дай с малко лев волан и ще завъртиш. Бавно. Бавно и с... Върти лев. Пусти си бавните, Иване. Още лев, много си надясно. Лев. Още моята гума е пълна ляво. Давай, след Ванка, с лев. Изправи малко. Изправи. С прав, Ванка, с прав пускай. Леко с прав, брато. Леко. Нави, леко лев. Леко лав, Иване. С лев дай. Не, той мина. Давай, минаваш. Да. Ще минеш, Ванка. Камък ли намери? Леко след, Иване. Ама леко. Изправи сай, пускай. Давай, минаваш. Мина. Мина, Ваньо. Давай нагоре. Поне видяхме някакво тежко препятствие на моя майка. Ама трябва да смениме амортисьорите, неговия много се сгана. Нищо му няма. За резервуара да ти говоря.